Какво става, маняци? Доста шумен като за толкова рано сутрин. Също не е толкова рано сутрин, то е... сега ще видим колко е. 9 и 10, 10 часа съм на работа. Но, преди всичко това, кафенце. Much better. Спустим малко музика. Ще изпия литър и половина вода. Ще вляза в банята. Ще се обръсна главата отстрани и отивам към работа. Изпим и кафенцето, цак, празно е, ставаме хиперактивни и е време за около 5 минути да прочетем сутрешния вестник, а именно да видим какво става в Тиндера. Сега ще слайпна Микифиш, беги, става. Я да видим тук какво има. Да, тази определено ще я харесам. Микифиш, не. Охо. Охо, тази дори ще я последвам в Инстаграма. Тази дори ще я последвам в Инстаграма определено. Войн. Я да видим. Не ми се струва май българка, ама... Да, тази определено. Да, тази... Bulgarian by passport, cosmopolitan by lifestyle, 3 business degree / UK, MSc graduate, GB, NGD, Arabic self-made female entrepreneur. Арше. Айде ще я фолнем. Дислайк. Ето на червено коса винаги. Дислайк. Я да видим кой има тук. Айде ще дам лайк. Опа. Тук виждам големи гърди и голям за... О, тази задължително. Тази даже ще дам супер лайк. Ема тя па тая и тя не... О, дева. Ха. Поленчето ще даде един лайк. Година няма. Не. Това ми изглежда на фейк профил и най-вероятно е. Не. Абе, не съм спал с негрица. Мисля, че е редно. Абе, не, тая е гадна. Цак. Синя коса, син... Да, тази определено ще я... Та става тя. Добре. Толкова сега прегледах сутрешните новини, какво има в тях, списанието. И направо ще се видим след като излял от банята. Да видите каква работа ще свърша с бърсането на тиквата, което го правя всеки ден. Често казвам, малко ми лази по нервите, ама какво такова, принуден съм. Аре, маняци! Пичове, аре, тръгвам към работа. Мисля, че като цяло свърши добра работа с бърсането. Да, аре. Какво става, пичове, в момента съм в обедна почивка и отново бързаме. Та, това, което ще ям аз в момента, понеже не ми се готвят яйца, направо ще изям една извара пилош, увесени ядки 150 грама с някакви сушени плодове и мляко. Може да хапна и някакви плодове, в смисъл миксът съдържа сушени плодове, стафиди и така нататък и някакви ядки. Аз отделно ще хапна може 2 грейпфрута или 2-3 банана или някакви ябълки или портокали. Зависи кога на и пана заедно с изварата, за да вкарам малко витамини и минерали в системата. Когато яренето е готово, ще се върна. Така, първото яне за нея е готово, сега видим какво има. Реално изглежда супер гадно, но както и да е, това няма никакво значение. Така, тук има 400 грама спанак, една извара пилош, това тук ми е витамин D, да не си помислите, че това тук ми е зоба. И 60 или 70 грама кашкавал, тук има 130 грама увесени ядки, 3 банана трошени и 50 грама от този микс с сушени плодове и ядки. И също така има и 150 мл. Мляко, тук този банан е от кафевите, но как да е. Аз тия банани ги обичам и в момента си правя ориза, пуснал съм микроволновата, за да може когато се върна от работа. Направо да почна да си правя яйцата, та мойчета, сега ще го ям това и ще се видим. Този шкаф пак е отворен, брат! И ще се видим когато се върна от работа. Аре! Маняци, току-що се прибираме от работа и започваме с храненето. Ориза, който пуснах в обедната ми почивка, вече е готов. Ето го, 150 грама бял ориз. В него ще слоя 20 грама лимонно масло и ще хапна една скумрия. Вчера ядох скумрия, но днес пак ми се яде риба. И това ще бъде при workout meal ми. Най-вероятно ще вкарам и някакви зеленчуци и една порция
плод, примерно 2 грейпфрута или нещо от сорта, някакъв плод. Като е готово, ще го снимам и при тренировка ще има pre-workout кафе. Ще се видим, когато храната е готова и кафето, когато го пия. Аре, маняци! Яйцата със сигурност са готови, реално реших да справя яйца и ще хапна 6 броя яйца. Тук има 2 грейпфрута и 2 портокала, 150 грама ориз, в които число 20 грама ленено масло. Се разберем. Реално фанах това броколи и ще сложа броколито в микроволновата да се размрази и реално това ще ме е зеленчукът за това ядене. Сви след като пия кафенцето. Така, имам в момента 1 час, за да се наям и да си довърша тъмнела за трансформационното видео в Photoshop. Ето го оризът с лененото масло, яйцата, сложих им подправки, двата грейпфрута и портокала. И тук е бачканката на Photoshop. Когато започнах да тренирам, тук съм на 15. Само вижте вежите, братле, какъв кринч. И това съм аз сега. Малко повече мускули, малко татуиран, малко венясал. Но да се схващам за бачкане, защото няма време бачкане, яко, схеми. Често казвам, аз не мога да спия кафенцето без мляко. Време е да сложим млекце. Млеко. Отворения шкаф зад мен е типичният пейзаж в нас и кафенце. Питие за душата. Това е тъмнела за трансформационното видео, което качвам в момента. И то влог, и той най-вероятно ще бъде качен днес, така че днес ще има 2 видеа. Хем трансформационно видео, хем влог. И ще ви в залата! Бате, I swear, причам на някакъв брейкдансър, е така с тия sweatpants-ове. Ген-ген-ген. И продължаваме влогът с voice-over на тренировката. Първо, преди да говоря за каквото и да е било, искам да направя едно кратко резюме на тренировката. Това е втора тренировка, мъртва тяга, втора дърпаща тренировка. Предишната тренировка направих 3 двойки на 170 кг, днеска направих 3 тройки с лекота и най-вероятно до 3-4 тренировки ще ги дърпам за 6-ти, 7-ти, 8-ти и някакви такива хай-репове. 170 кг като цяло не са някаква голяма тежест. На мен целта ми е до няколко месеца дърпам 200 за няколко повторения, за да може да се представя подобаващо на Джонито. След това правих сумо тяга с 115 кг, мисля, че бяха повторенията 8-7-7 или нещо от сорта. Вие ще видите сами. След това на набиранията съм снимал само по една серия, понеже човекът, който снима, беше забравил да цъкне рекорд бутона. И на втората серия направих с 20 кг 4 повторения, на първата направих 5 и като цяло общия брой повторения мисля, че беше с 3 повече от това, което направих миналата тренировка. След това правих фейспул и чуково сгъване. Нека преминем към темата, топикът, който искам да обсъдя днес. By the way, облежен съм както миналата тренировка, просто защото този аутфит изключително много ми харесва. Но това на страната. Топикът, който искам да обсъдя днес е следния. Понеже е често казано това, което се проповядва в българското, в онлайн... Добре, нека си формулирам мисълта правилно. Това, което се проповядва в българското онлайн фитнес комьюнити, на мен въобще не ми харесва и не смятам, че е правилно. В българското онлайн фитнес комьюнити се пропагандира трениране с висока честота, by the way, малко флекс, трениране с висока честота, нещо от сорта на 6 пъти на седмица, някакви тренировки от сорта на клек, лежанка и някакви други такива прости, също така има и емфазис на някакво на някакви байесиан кърлове, някакви байесиан флайсове и въобще някакви неща, които никой не ги е... Значи, слушайте ме сега. Нещата, които работят, са основните неща. Basic нещата. Old school методите. Методите, които са доказани. А именно, тренировки с свободни тежести и фокус на прогрес върху тях. Не да правите drag curl или Bayesian flies. Да,
тези упражнения могат да имат някакъв принос, но не биха могли да ви дадат такъв оверлоуд, който бихте постигнали, ако правите това, което правя аз в момента, чуково сгъвали с 17,5 кг. С RDL или някакъв partial range of motion тяга, не може да постигнете такъв оверлоуд, като това да правите мъртва тяга от земята. Има много фактори, които влизат тук, които не искам да ги обсъждам в момента, понеже няма да ми стигне времето, но, както казах, това, което се проповядва в българското фитнес комьюнити, направо хората са станали като някакви безмозъчни зомбита и аз просто не мога да си трая повече. Смисъл, това е някакъв абсолютен нонсенс, който не знам дали вие следите американските YouTube фитнес канали, но никой не тренира по този начин. Смисъл, what in the actual fuck, хора, осъзнайте се. Смисъл, have some common sense, както се казва, и мислете малко с мозъците си. By the way, тренировъчния ми футеж свършва, искаше ми се да поговорим малко повече. Не искам това да звучи като хейт, но просто съм, как го кажа, засегнат, защото аз обичам да казвам истината. Та, съвсем скоро ще свърши футеж, отново казвам, това не е хейт, това са реално фактите. Така, пичове, отново е време за Post Workout Talk, коментар на тренировката. Това тренировка мъртва тяга и вече правя 3 тройки на 170 кг. И като цяло не ми бяха тежки, смисъл, то се вижда от сериите. Сега ще се прибирам да хапвам рибка. Мойчета, в нас съм и вече почваме да готвим риба и картофи. Ще се видим, когато това е готово. Така, пуснахме скумрията да се готви и в момента сядам на компютъра, докато се готви да довърша трансформационното видео, в смисъл да оправя хаштагове на видеото и така нататък. Докато ръфвам броколито, защото често казвам не ми остава време да го изявам при тренировка, и когато е готова скумрията ще ви я покажа и нея, и след това ще приключваме влогеца. И скумриката джойна броколито. Това е около, мисля, че беше 330 грама цялата скумрия. И ето там се готвят 500 грама картофи. Има още 6 минути, докато се направят. Чистата микроволнова! В момента виждате една прекрасна гледка, но да се фокусираме на това, което на обективът, който е картофите 500 грама, изглеждат и те прекрасно. Мисля с това да приключа днескашният влог и трябва сега да го едитвам. Отново, последвайте ме в Instagram, това е заповед. Последвайте ме в Facebook, това също е заповед. Facebook страницата ми и Instagramът ми са в описанието. И Instagramът ми също го има в аутрото. Отново казвам пак, това е заповед. И маняци, аз съм аут!